Здравейте хора, аз съм Анди и добре дошли. В това клип ще ви покажа едно сигурно много очаквано от вас видео на тема моята лаборатория. Надявам се да ви хареса и мога само да ви кажа приятно гледане. Нека да започнем. Моята лаборатория се разделя на 3 етажа. Отгоре надолу това е първи етаж. И на него са всички химикали. Може да ги видите и както виждате и мобилните, ама то е изключение. На втори етаж отгоре надолу са моите проверки или по-точно мога да кажа, че това са моите опити. И това е малахита, който знаете сигурно от клипчето, където ще правим неща. Ако не сте го гледали, ви го препоръчвам. Линк в описанието ще намерите. По-точно линк за клипчето ще намерите в описанието. А това е най-долният етаж и с него са ми всичките неща. Консумативи от акварията, защото има и консумативи за химикали. Така можете да разгледате лабораторията отново. Отреждал съм я, ще ви харесва. Нещо не е подъртена да има, тук е по-друг вид. А термос, който виждате, на който е написано N, това означава, че е азот, защото N твърдичната система означава азот. И така. Ето го. Ето ги консумативите, които са химикали. И така, друго, което искам да кажа, аз съм колекционер на кристали и тук съм подредил някои кристали. Това не са не всичките, а просто са най-впечатлителните. Тук виждате злато, 12 карата, сложено на аметист. Истинско злато е. И тук можете да разгледате всичко. Надявам да ви хареса как съм го подредил. И така. Това тук, което виждате, е истинска кожа от лисица и са истински черепи на сърна. Предполагам, не съм сигурен. Тя ги имам от дядо ми, той е бил ловец и ми ги е подарял. На долния етаж имам така, както ръка. Това ми е малко спомняща. Виждате купи, те са от танци, бил съм на танци на 6 години, но ги откарах преди 2-3 години. Тук, на този етаж, снимам на този етаж, знаете какво им преди, снимам клипчетите си, натам тия с календара, натам слагам камерата, на нея слагам камерата, тук долу си слагам материалите и си ги взимам нагоре, тук си имам, надявам се да разбрахте, малко бързам и така, съжалявам за лошото качество, написал съм го и екрана, може да видите. И така, надявам се клипчето ви е харесало, ако ви е харесало, дайте палец нагоре, ако имате идеи за клипчета, коментирайте, аз имам че така доста клипчета с налично вече до 28 април и ще ви хареса. Следващото клип ще бъде на 24 февруари, на 24 февруари ще бъде за определен на ПК. Няма като миналото и така. Последвайте ме в Instagram под името andy.gao.youtube. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!